You should. Bitch, shut the fuck up. Get the fuck out of here. Yo, Dre. What's up? Give me a funky ass bass line. Здравейте всички от VBlog 7, аз съм Venom 961, това е урок номер 3 с Redstone на Minecraft. И тук при мен имам два специални госта. Единият, предполагам, знаете кой е, това е Paragon Sparko. А другия е легендата Зузо Фуза. Е, Бецъл Гъза. Точно така. И това е... Сега, в този урок ще се концентрирам върху пистаните. Нека си дам няколко. Така. Сега ще покажа нещо много интересно, което може да направим в този епизод. Айде де, айде де, айде, прави го. Сега. Също ще вземе сенд. Цен. А, не, това беше бати просташката, човек. Оле, пак този звук, пак този звук! Сега, нека... Нека се концентрирам. Така, то пистън, сам по себе си, само бута и дръпа. Това. Сега ако го дръпнеме тука. И това беше занесъл мен. Мога използваме другия пистън, за да придърпаме пясъка, който може да го пуснем в шахта, например, или в цен. Така, да, пясъка е... Глупости говоря вече. Чел ти на мак? Не съм. Сега. Сега нека видим какво може да направим. Значи гледайте сега с стики пистън с какво става. Те всъщност не задържат пясъка, когато има дупка под пясъка. И да, изнесахме повечето песечинки. Сега, сега ще си направим. Ще си направим един ескалатор. Еклатър. Ще го направим от 3 купчета този ескалатор. Няма да са най-големите ескалатори, но ще е готин за пичове. Нали знаете откъде? Пич, туч. Нали знаете откъде са тия пичове? От наградките. Позна. О май гад. Сега ще видим купчета. 1, 2, 3, 4. Окей, от 4 купчета. Сега ни трябва доста място за репитерите. И, между другото, преди това ще ви покажа нещо много, много интересно. Ще ви покажа как се прави адър. И система с адър. Значи това е един обикновен репитер, който сам по себе си, ако не е свързан с нищо, просто предава енергия. В предишните уроци съм го показвал. Сега нека ви покажа просто да видите. Имаме левър. Слагаме и той просто предава енергията. Но, ако го забавиме или така, нека видим сега. Оп, спряхме го и вуаля. Репитъра сам си създава енергия. Сега става гадна нощ и след 2 секунди ще отида до къщата си, която е доста импровизирана. Така, сега. Сега ви... Айде де! Какво? Така, сега... Какво правиш, Зузо? Епично включване на Зузо Фуза, както вини. Нали така? Нали така? Сега вече е ден.
Много лиш. И ще довършим нашата система. Тук нека махнем тази глупост като... После ще ви покажа още нещо интересно за Redstone, което може би не сте знали до сега. Може си го вземете от наградките. Така. Значи най-важното е да не ги свързваме много. Така, това го слагаме на нивото на това. И сега. Нареждаме много репитъри. Сега ще видите за какво са ни тези репитъри всъщност. Ще трябва много прецизно да се направи. Много концентрация иска това нещо. По-стратегическо е даже от игра на Югио. Ей! Не му обиждаш Югио. Не обиждам Югио, само казвам, че е по-стратегическо даже от игра на Югио. Сега. Ще вземем един... Pressure plate. Тома Садара ще ви покажа как мога да си направите нещо интересно. Значи, речем, правим Adventure Map. И... Искаме... Ета дупка тука. Чакай, ета дупка е тука, дето е. Това няма да е дупка, ще е глупост. Да напълниме с пясък. Но... Примерно... Абе, какви глупости говоря? Значи... Кобълстона да седи отгоре постоянно, искате. Без да се дърпа с стики пистана. Тоест пистана постоянно да работи, но да не е активиран с левър, а с pressure plate. Сега, ако това го направим в обикновения начин, нека видим какво ще стане. Нека видим без адър какво ще стане. Натискаме и хоп. Но след като се махнем, пистана се дърпа отново. А ако искате пистана да ви е винаги така... практически логичен. Перпендикуларен. Сега. Добре, ето така. Заграждаме хубаво репитъра и да видим. Вече сме се махнали от прежерпейта, но репитъра сам си създава енергия и точно това е аудър. Нещо, което само си създава енергия. Нещо като батерия. Да речем. Да речем, казах. Не, че е батерия. Това, което прав в момента е много сложно и рисковано, затова моля не правете това от дома си. Още един pressure plate. Да видим сега. Къде е pressure plate? Ето го. Добре. Pressure plate. Ако не знаете, под pressure plate може да сложите redstone, който да се захрани. Само казвам. Защото има такива хора. I'm just saying. Слагаме това на макс, нека видим сега. Сега всички се захраниха едновременно. И т.е. няма да работи като ескалатора, като глупост, защото това се дига заедно с другото. Така, сега ще ни трябва един... Нещо измислиме как ще стане. Значи, това го дърпаме. Ето така, да видим сега да решим изкачи. Да, даже тук се качих. Значи това две назад. Две и... Да, да видим сега дали ще стане. Просто даме напред. И ето качихме се най-горе. Но ако примерно това е още по-нагоре от най-горе, което няма никаква логика... Wow. Ще забавим това на макс. Защото ако го направите на бързо, няма да стане. Може и да си го направите, разбира се, постоянно да работи това. И ето, качихме се най-отгоре. Доста интересно стана. Сега ще импровизирам. Импровизация! What the fuck? Добре, да използваме моят метод за правене на глупост. В скобки под глупост имах предвид такова. Сетихте се. Клок. Да, клок. Сега и пускаме на макс тия. Са бавни като костенурки, нинджа. Окей.
Това работи постоянно и готово, направихме си ескалатор, който постоянно работи. Само че има доста бъгове все още, както виждате. Но гордо работи, ето са. Цак и се качихме. И постоянно нашия ескалатор работи, ние просто трябва да даме напред. Готино, а? Не, не е готино. Сега. Нещо интересно, освен Адара, което ви показах в този епизод, който сам създава енергия и то тъп ескалатор, който не е як и готин, като пичовете от наградките. Шегувам се на игра на наградките. Това е много тъпо нещо. Просто си правя базици понякога, пускам лафове. Сега, какво правя? Какво правя? Щях да... Да, точно така. Речем, че това ни е стената на къщата. Е, това тук ни е стената. И тук вътре ни е къщата. И ще е много грозно. Чакайте сега. Да, не така, ама... Ще е много грозно, ако има една дупка, през която се прекарва редстоуна, за да се предава енергията. Ако отвън ни е това. Сега ще покажа как да премахнете тази дупка, без да копаете на майната си надолу и такива глупости. Това е елементарно, значи. Майна. Просто слагате един репитър пред това. И от другата стена слагате стената си. Ло, просто си слагате стената пред него. И тук, виждате, че репитъра предава през едно купче енергия. Перпендикулярно. На всеки случай ще пробвам и така. Не ми се вярва, че ще стане, но да видим. Не, не стана. Знай си. Друго интересно, което мога да покажа в момента. Да, много голяма грешка, която много правят, много хора правят. Значи, слагат редстоун, речем, и слагат репитъра на тази страна, срещу левера. Това е много голяма грешка. Вижте внимателно сега какво става. Нищо не става, защото не става нищо, просто не може да стане нещо. Значи, репитъра трябва да е сложен на страната, на която е посочен левъра. Тоест, абе, виждате как трябва да са, не ме обяснявам. Не сте индианци. Сега ще ми това ли работи? Не. Нещо много интересно, което може да се направи с пистън сел. Много, много думи обичам да се измислям, аз не знам що. Сега ще направим една шахта. С тайминг. Тайминг означава да може да контролирате пистаните. Така, нека си дадам няколко стики. Значи, стики пистаните са много по-добри от обикновените. И аз лично предпочитам да ползвам стики пистани. Даже обикновените въобще не ги ползвам. Нали така, Спарко? А, да, да, точно. Така. Нека сложим луден планкове. Така, сега. Да речем, че искаме да ги захраним тези. Значи, чуйте се, как два пистана един до друг ще ги захрани. Сега ще ви покажа няколко метода. Единият е бъгав леко, но така. Да речем, тука ни е, че се взема тия редстоунчета тук. Малко пясък да сложа, че... Така... Добре. Речем, че това ни е така, заградено. Добре, сега да видите внимателно. Ако си мислите, че така... Ще стане, значи сте прави. Но! Има едно голямо но. Не мога да контролирате и да си правите програмки. Тоест да програмирате, подчертавам, програмирате пистаните. Да, пистаните ще могат да се програмират в бъдеще. Поне аз ще могат. И... така. Слагаме... Ето това. И репитър и тази глупост. Редстоун.
Сега става нощ, затова този туториал ще свърши след малко. Гледайте да не тъпкате ето така много редстон, защото е това, само нубарите го правят, е така да слагат редстон. Е така. Това е адски нубърско. Стават много големи грешки, когато се слага редстон да става на бучки много такива. Супер ламерско. И сега, един репитър и отново това. Нека ми се постане. Вижда, че при слагането репитър веднага предава енергията, тъй като това е точно до него. Но когато ги махате, тези се прибират по-бавно. Сега ще видите, че се прибират наистина по-бавно. Ето. Като го такова, сега всички се слагат еднакво, но после ните се прибират по-бързо, другите по-бавно. И това е една бейсик шахта, която може да използвате за капан. Но ако натиснете pressure plate-а, това ще е пълната глупост. Сега ще покажа как да обърнете. Ще направим една ревърс енергия набързо, само да отида да спа отново. Ревърс енергия, представяне докато стигна до кревата. Ревърс енергия представлява предаване на енергия, само че наобратно. И така спарко. Да, чувам ръкопляскания. Това е много добре. Само единствено великият Дака може да направи нещо толкова велико. Сега. Ревърс енергия. Нека видим ревърс енергията. Малко редстон торчове ще ни трябват. Шуто смеш паци. Така. Да видим какво става сега. Някой ми пише по скайп. Да. Дай си за зафъза. Виждате, значи когато това е включено, т.е. когато левър е изключен, торча предава енергия. Но когато включим, торча не предава енергия. Т.е. ако сложим един пистан ето така, не сме активирали това. А след като го активираме, т.е. нека им сега, слагаме да речем pressure plate. Престанете да си пишете по скайпа и двамата. И без да сме натиснали pressure plate-а, пистана е пуснат, но след като го натиснем, той се прибира. По този начин мога да направите много по-добър капан. Там виждаме и чуваме много добър разговор, много добра конверсация по скайп в момента между ЗЗФЗ и ЗЗФЗ и Спарко. И с това този епизод завърши. Радвам се, че бяхте достатъчно интелигентно разположени, за да изгледате този практически добър епизод, който политически погледнато беше много факултиран. И използвам думи, които... Физически погледнато беше просто метален. И... До виждане.